Парка е с големина 100 декара. Опа! Ау! Това беше лошо. Най-добре е да тръгнете наляво по линията на времето, като първо преминаваме през праисторията, когато още нямало писменост. Общо трябва давахме с 2 лимонади. Да кажем, че е окей. Това между другото ми изкара къла. Не го очаквах. Ето е една къща, която е доста по-голяма спрямо от другите. Хората всъщност са си вкарвали животните и кучетата, които пазят вътре, така че да могат да ги пазят живи възможно най-дълго време. В къщите е студено, отвън е супер много топло. Леко! Здравейте YouTube и добре дошли в новото видео. Аз съм Веселин Пандурски, качвам седмични влогове с интересните неща, които се случват в моя личен живот и фирмата ми Office Trend, която се занимава с доставка на офис консумативи и офис мебели. В момента се намирам на едно скришно място. Може малко по-натам във времето да ви го покажа, но за сега ще е тайна. Тъй като напоследък се вдигна доста шум около исторически парка, с Гери никога не бяхме ходили там, решихме да сформираме собствено мнение и да го посетим и ще ви кажа кое колко ни струваше. Ние отседнахме в комплекс Ханът, който се намира на около 4-5 минути от самия исторически парк. Той се намира в село Неофит Рилски. Аз мислех, че в самия исторически парк има леглова база, но не е така. Най-близкото място, на което може да се отседне, е точно това хотелче. То е на 2 етажа, има някъде може би 10 на 15 стаи и на партера има ресторант. Самият хотел беше на добро ниво, впечатлиха ме коридорите, в които имаше наистина страхотни картини и самите мебели, както в ресторанта, така и в стаите бяха наистина от масивно дърво и много готин дизайн, така че евала за това нещо. Нещо, което не ми допадна е, че резервацията трябваше да направим по телефон, а нямаше сайт, чрез който може да видиш свободни дати, коя стая, кога е свободна, за колко време и така нататък. Но на рецепцията ни споделиха, че всъщност в момента работят по такъв сайт и за в бъдеще това ще е възможна опция. Другото, което определено не ми направи добро впечатление е, че за 3 нощувки, които ние бяхме там, не дойде никой да изчисти стаята и трябваше сами да искаме смяна на кърпи и така нататък, което е малко в графата минус. Иначе персоналът беше любезен, ресторанта беше с хубаво хапване, беше на ниво и общо за 3 нощувки платихме 405 лева, като това не включва закуска, обяд или вечеря. И стаята, която ние взехме, беше нормална, имаше и апартаменти или делукс стая и така нататък. Ние бяхме на най-нормална двойна стая. Цените в ресторанта бяха около 20-30 лева за основно ястие. Имаше между другото един много хубав сок от ябълка, който беше наливен и го продаваха на чаши и беше наистина много добър, без добавена захар. Това може би беше любимото ми нещо, което консумирах там постоянно. Беше, мисля, че около 4 или 5 лева за чаша. Иначе относно самото село, много неща бяхме чували за там, и добри, и лоши. Но нашето мнение е, че това е просто едно нормално село. Хората бяха мили, има и нови къщи, има и доста стари къщи. Пътищата не бих казал, че са прекрасни. Бях чел някъде, че имало и охранителни фирми, които все едно следят хората какво правят и така нататък. Не, няма такова нещо. Просто нормално село. Честно казано, аз очаквах да е нещо тип село Чавдар или село Мирково. Това са места, които наистина са ме впечатлили като еталон за едно село, но не бих казал, че Неофит Рилски е такова. Просто нормално село с едни готини, мили хора. Това успяхме да видим ние там за 3 дни. И сега нека ви покажем и как мина нашия ден в историческия парк. Вече сме на път към самия исторически парк. Доста се забавихме, тъй като вече е около 12:30, но мога да кажа, че поводът, по който се забавихме, беше хубав, тъй като сключихме договор за обзавеждане на 2 класни стаи. Имаме една доста голяма поръчка
точка от една фирма, има близо 7-800 класьора за сглабяне, така че ще е доста забавно. И сега отиваме към исторически парк. Надявам се, че ще имаме време да разгледаме всичко там. Доколкото разбрах, има и някакви атракции, които може да се възползваме, но ще разберем на място. Закуската беше доста добра. Имаше всъщност избор от едно нещо местно и безместно, което означава, че винаги ще е прясно, няма избор от 20 неща. Беше доста интересно. Да. Сега да видим как ще е в самия парк. Ето го и самия вход на исторически парк. И тук на входа е много красиво обаче. Много красиво изглежда, нали? Какво мислиш? Сега ще видим, кефиме. Водата от нашия кладенец. И тук явно има много желязо. Обаче ми прави впечатление, че паркинга всъщност не е чак толкова голям, че да събере 1 милион туристи или нещо от сорта. Влизаме в крепостта. Не сме тук. Сега сме във входната крепост, да, със стъкления покрив. Най-добре е да тръгнете наляво по часовниковата стрелка, по линията на времето, като първо преминаваме през праисторията, когато още нямало писменост. Тук има 8 къщички праисторически, може да влезете във всяка една да разгледате. След това минавате към Тракийското царство, по нашите земи, нали, всичко, което е било по нашите земи. Има храм, дворец и тракийски гробници. Както има и тракийско заведение. Тук е първото заведение, като се разходите на 1/3 от красотката, може да поседнете и да пиете нещо и да хапнете. А всъщност има ли ресторант тук? Само печива. Тоест соленки, сладки, но са вкусни, много вкусни. Може да влезете в двореца на 2 етажа, може и в гробниците. В храма за момента не се влиза, но той е красив отвънка да се снимате примерно. Влизате в двореца, влизате в гробниците, после продължавате по пътичката и отидете в средновековието, където има манеж за конна разходка с кон и стрелба с лък. Както има няколко юртени и къщички, характерни за времето на средновековието. После продължавате пътечката, тук има плаване с лодки. Може да... Да, това със сигурност. Да, много е приятно и аз съм се возил и съм карал с гребане, може да обикаляте. И после се връщаме в начална точка. Тук преминаваме през Второ българско царство, което в момента се строи. Значи това е за в бъдеще, това е за в бъдеще и това е за бъдеще. Това в момента се строи. Отпред е готово, фасадата е готова, може да се качите догоре, има едно изкачване, да се снимате, много е красиво, но в близките години ще може да се влезе навътре. След една година, най-много 2, ще може вече и вътре да се влиза. Така че в бъдеще, ако ще пак да дойдете, ще има нови неща и пак ще бъде интересно. А в момента строежа продължава ли или е стопиран? Продължава. Продължава, супер. Продължава строежа. Ще има бъдеще и влакче, което преминава около целия парк. Даже тук има някъде улица, където може да се мине и се вижда как, нали, че има строеж. Продължава, това е основното нещо, което трябва да се завърши и после вече започват другите неща, да. Това е най-важното в момента. И вече сме на входа, след като взехме билети. Билетите струват по 50 лева на човек. За възрастен, за деца не разбрах колко струват, но между другото нещо, което ни направи впечатление, че всички са много мили и любезни. Не само тук в парка, но и в самото село Неофит Рилски, защото ние сме отседнали там да спим. В още една от тези къщи има някакви неща, които не знам доколко са автентични, между другото. Това между другото ми изкара къла. Не го очаквах. А тази е доста по-малка, бе. Хората всъщност са си вкарвали животните и кучетата, които пазят вътре, така че да могат да ги пазят живи възможно най-дълго време. Ето къщичка за Бела. За нашия Джак Ръсъл. Яко е. Нещо интересно, в къщичките е доста хладно. Да. Няма климатик,
Няма някакви охладителни уреди, вентилатори и така нататък, но е доста хладно, което е супер готино. Особено на това време, защото ние сме сигурно колко 1 часа и е супер топло. 40 градуса има. 100%. Ето поредната къщичка. Как е направено от... Сякаш е пясък с нещо и с слама. Виж какво легло. Това са тези дупки, които ни обяснявах, че играят ролята на хладилник. Нали така? Да, и тук си държат храната. Интересно. Ето е една къща, която е доста по-голяма спрямо от другите. И поне така изглежда отвън. Ого, то тук е направо като палат в сравнение с другите. Средновековно имение. Ето още един господин, който ни чака. Даже на 2 етажа мезонет. Да. Мани базикаме, ние трябва да вземем така стълба към под покривната. Точно такава ли? Е подобна. Има много готина гледка от тази къща, между другото. Това също е последната от къщите. Тази с тераса. Иначе ние седнахме на едно кафе и си взехме домашна лимонада с бъс и мед. А твоята каква беше? Моята лимонада е лавандула. И тук имаме, интересно, което ни дадох, мисля, че струва 3 лева това нещо. Пътеводител на исторически парк. Ето тук също един друг пътеводител. Това, което ни прави впечатление, че много са се постарали в организацията, върху табели, опътвания, обстановка. Ето има дори кафенце, което да пинеш по нещо. Цялото усещане е много приятно и е готино за разходка. Реално атракциите тук, доколкото разбрахме, са яздене на коне, стреляне с лък, нещо сорта на разходка с лодка. Да, това е което аз искам да направим. И другото е някакви офроуд джипове, които можем да отидем. Да, офроуд джипове в гората, което също звучи интересно. Пропуснахме да кажем, че лимонадите са по 4,50 всяка една. Общо 9 лева давахме за 2 лимонади. Да кажем, че е окей. И влизаме в ранно средновековно селище. Това всъщност се чудихме дали може да се стъпва върху него, но на всеки случай го прескачаме. Рано средновековно селище. Реално супер впечатляващо е как са пресъздадени всички тези неща. Може би това ми е по-интересно, отколкото всичко друго. Мисля, не мога да си представя, че в момента някой може да пресъздаде тези неща. Изгони птичката. И отиваме към конната база. Да, следващото е конната езда, след това е стрелба с лък. Второ българско царство ни казаха, че в момента се строи, така че там не може да се влиза. И ето, девятката е моето лодките. Как се нарича това място? Това е ранно средновековното селище. Така че това е походен дом, кръгъл дом, владетелски дом. Те са направени изцяло от слама. Тук е едно като гнездо. Това според мен, това как го разбирам като опътване, е преносим номадски дом. Много е красиво направено. Това е като килим, такано. Тук вече имаме и тераса. Ето и какво има около самия исторически парк. И ето там мисля, че онова, което в момента се прави. Това всъщност е владетелски дом. Дома на владетеля. В къщичките е студено, отвън е супер много топло. Това е юртообразен дом. Къща на владетеля повече ми падна. Къде отиваме, Веско? Към лодките, но принципно това е място, което се стреля с лък. Нещо, което може би не казахме, че парка е с големина 100 декара, което е доста голям мащаб, 100 декара.
Реално е супер яко просто за разходка, честно казвам, защото е много спокойно и нали има готино парково пространство, има готино езеро, просто на разходка, иначе не съм сигурен, ако нали го мина веднъж, отново бих дошъл за да разгледам пак къщите, по-скоро не. Нали, когато вече има второ българско царство и така нататък, да, може би пак ще е интересно човек да дойде, но по-скоро бих дошъл отново не заради самите къщички, ми заради парка. Явно и това е яката част лично за мен. Здравейте! Разбрахме се, може да си пробваме да гледаме малко. Колко пари ще трябва да платим? Да получим. Добре. Само внимаваш да не ни обърнеш все пак. Докато се учиш. Не мога да се обърна. Добре. Просто аз нямам идея какво правя. Ще се удари, внимавай. Давай. На там. Женско ляво. Така, изправи. Внимавай патицата. Ей, тя преплува бързичко. Обаче, виж как се спаси. Леко, леко, леко. Опа! Ау, това беше лошо. Блъснахме ли се? Аз не го видях. Май се блъснахме. Чай само това го бутна. Леко, не! Не мърдай! Не мърдай! Добре, направихме леко ПТП с една плоскост. Внимавай, зад теб има камъни. Принципно би трябвало да бъде романтично, мисля, че. Еми не. Ми, с това, което се ударихме преди малко. Леко! Стига бе, какво? Щяхме да се обърнем. Някаква бат паниката си на 1 метър. Внимавай! Как ти хареса обаче, нали? Няма. Сега внимаваш да не се ударим във водопада. Нали така? Лекичко. Аз мисля, че толкова ни стига. Искаш ли направо да? Не. Ще слънчасвам, усещам. За първ път се качвам в лодка и ми е много яко. Аз съм се качвала и преди в Дисниленд, в Париж и беше супер яко. Ти да си управлява? Не, бях малка. Абе, аз това ти казвам. Трудно ли е? Не, просто трябва да усетиш. То трябва да правиш с греблата, защото първоначално дори захвата ми беше малко по-кофти, отколкото трябваше. Много е готино обаче. Веско вече стана експерт с лодките. Приключихме с лодките, не се обърнахме, което е перфектно. И много топло. Ние даже не успяхме да изкараме и тези 30 минути, които всъщност имахме на разположение. Лодките са 25 лева, супер му си заслужава, аз много се изкефих, но просто много е жега хора и не можахме 30 минути, колко, около 20-на може би. 3-4 обиколки направихме и сега отиваме да се разхладим малко от едно барче и пак с готвена гледка. Искам да пробвам баницата, която е с лукум и една вода. Седнахме на едно от заведенията и си взех баница с лукум и една вода. Двете неща струваха 9 лева и 10 стотинки. Като заключение мога да кажа, че беше готино изживяване, строителството наистина
беше впечатляващо от това, което успяхме ние да видим, но смятам, че има още доста работа, за да може да се превърне посещението там като едно изживяване, което те кара да се връщаш там многократно. Тъй, ако вие сте били там, ще ми е интересно да споделите вашето мнение в коментарите. Ходите ли често, как сте прекарали и така нататък. Харесайте видеото, ще съм благодарен ако се абонирате за канала и ще се видим в следващото видео. Чао!